Чували ли сте, че парите обичат тишината? В света на финансите най-шумни са сензациите. Новата златна акция, криптовалутата, която ще ни направи милионери, сигурната инвестиция, която няма как да се провали. Или обратното, по време на дотком балона, световната и другите финансови кризи. Цените на борсата се сринаха се и цените на имотите. Но най-успешните инвеститори не вдигат шум. Те знаят една проста истина. Парите обичат тишината. Истинските печалби не се правят в суматохата на масовата еуфория. Те се изграждат бавно, чрез стратегия и търпение. Уорън Бъфет не забогатя, защото всеки ден гонеше следващата мода, а защото имаше план и го следваше десетилетия наред. Модата в инвестициите е като бързата диета. Може да даде кратък резултат, но в дългосрочен план не работи. Дисциплината е като здравословния начин на живот. Бавна, последователна, но с гарантирана устойчивост. Тишината означава да не се поддаваме на шумни обещания или паника, а да мислим рационално. Да изберем стратегия, която отговаря на целите ни. Да бъдем постоянни, дори и когато парите се колебаят. Да имаме търпение, защото сложната лихва работи с време, не с емоции. Истинският инвеститор не се хвали всяка покупка или продажба, а гледа портфейла си както градина. Засажда, полива и чака. Парите са като добър приятел. Ако ги гони шумно и настойчиво, ще избягат. Ако ги уважаваш, пазиш и развиваш спокойно, ще останат с теб. Затова помни, модата минава, дисциплината остава, а парите обичат тишината. Съгласни ли сте? Оставете коментар.